Shadows Awakening. Втора част ще продължим точно от там, до където спряхме. Преди да продължа да се движа, мисля да разгледаме какви точки имаме, предмети. Белт нямаме, пръстени. Той изисква левел 3. Добре. Skills. Така, имаме една неизползвана точка. Изисква левел 3, за да апгрейднем това умение. Нека да видим какво прави следващото. Добре, това ще ни позволи да призваваме Undead, който да се бие на наша страна. Това е интересно умение. Но мисля да се насоча към това. Тези виждаме ли ги какво правят? Добре, виждате как се движат левелите. Добре, явно това са ни уменията всичките. Ще вземем ето това. Но не съм сигурен как мога... Добре. Имаме и някакви таланти, които да избираме. Нека да минем към точките. Естествено, декстерите за арчер ще ни трябва. Имаме 5 точки. И дали всичките да... Бонус hit points. Стрент е нещо, което може би въобще няма да ни затрябва в момента, или поне такава ми е идеята. Добре. И една точка ще дам за Endurance. Няма Confirmation. Да, искам да ги аплайна. Добре. Продължаваме да видим с демона. Левел 3, това го видяхме и преди. Да видим той има ли... Само не разбрах защо не мога да кликна тук. Интересно. Видим това умение какво прави. Това ще вземе някой от нашите елемента да се бие на наша страна. Долното. Понеже за арчера взехме нещо, което вече призвава. Да се тук да заложа на Shadow Wave. Но, да. Нищо не мога да кликна тук, не съм аз глупавия.
Тук ще заложим, както и посочено, на ендуранса, като оставим 2 точки и за стрент. Добре, мисля, че това за сега, въпреки че не разбрах. Select a slot. Но нещо не селектвам. Пише това е актив. Добре. Да продължим. Duke Darmok Cadaster. When did you get exiled to Thule? Exiled? I'm in charge here. Baron Evanger has you on a long leash, hmm? You are the one they call the Wild Boar, aren't you? My name is Jasker. The great hero of Corwinth. It was rumored you were slain in the Accession Wars. You know how rumors go. Besides, I like my privacy. I do not need rebel soldiers inciting unrest in my city, Jasker. It is bad enough that we are besieged without you fomenting an uprising. A siege? A ragtag army of nomads, commanded by some exiled Temurian berserker. Tsar? Tsar is here. You know this wolf? Aye, perhaps I do. We fought on opposite sides in the war. Terrible temper, but fundamentally honourable, unlike his compatriots. Do not cause me trouble, son of Corwinth, or there will be consequences. I'm quaking in my boots, Darmok. I have given my warning. There will not be another. Te ma al-Ortas. Bloody nobles. Thou didst not ask about your message. Didn't want Darmok knowing about that, to be honest. But I'll bet there's someone in town who can be our messenger. Добре. Може да влезем. Да попитаме Nearby Merchant. Не е този. My weapons are the finest around, and unlike Morphew, I respect my patrons. Добре, сега не мисля да пазаря. Weapons, armor, supplies, the best този ще ни prices, каже нещо. unbeatable quality. This puddle of fetid lask. It's barely worth selling. Ah, believe me, it is well worth selling. Perhaps you mean it is barely worth buying. Now just shut up and let me shop, imbecile. Добре. What can you tell me about Thule? Tell you what, you scratch my back, I scratch yours. I need to collect the weekly tariffs from Wani and Rabbi Thantesset, only they're never keen to pay up. Someone like you could compel their compliance rather well, don't you think? If you get the money, I'll tell you something useful. Weapons, armor, supplies, excellent prices, Добре, How's the siege affected Thule? страничен квест. Many fled before it began, but my guild and the Guild of Steel are rather stuck here. It's not exactly a ghost town, but it's eerie seeing the old hostel abandoned. No one's been inside since, well, since I don't know when. Weapons, armor, supplies,
Come back soon. Добре, взех няколко квеста. Може би ако си разгледаме лога, ще видим за какво става въпрос. Значи това не е recommended level 4 по мейн квеста. Investigate abandoned hostel. Добре. Нещо трябва да... I'm here to collect the tariff for Morphew. Точно така. Already? I just paid them last week. Be quick about it. My time is worth more than your life. Just take it and be on your way, thug. Think of me when you have goods you do not need. Трябва от трима да съберем. I'm here for the Таксата. tariff. Oh, is it time for that already? Very well, here you go. Интересно как всеки се прави, че Easy money. е очуден. Take care, friend. И още един. Morphew sent me to get your tariff. Ah, I had wondered about that. Please, give Morphew my regards. Sure, but that'll Добре. cost you extra. Първият ни страничен safe, квест е изпълнен. Weapons, armor, supplies, excellent prices. Here you go. You have my gratitude. So much easier than trying to negotiate with those jackals myself. You wanted information. I can tell you this. If you want to get into the Guild of Steel, Arashad can get you into the cellar. But beware, as the guild has some vicious traps down there. You came back? Wonderful! Добре, вече се прави, че не ме познава. Always a pleasure. Добре, нека да продължим с другия страничен квест. Abandoned Hostel. Това къде може да бъде? Тук хостел. Но ще от първия път нацелихме мястото. Това предполагам ни показва, че навънка ни се намира главния квест. What's this? Добре, нека да прочетем What's this? My dear Urshak, I hope this letter reaches you in tow, and that you can find someone you can trust to read it to you. I've told everyone about your incredible bravery and skill with that bow of yours. I could never have escaped slavery without your aid. All is well here in the Confederacy. Perhaps you can come and visit me soon. Your sister, Jisha. Интересно. Реших този път да ви го прочита, отколкото да се не мога да приключа на режим за битка. Ще се пробвам да стоя възможно най-страни от тях. И да не заради скоро умението. Добре, мислех, че ще го убием с един удар, но не се получи. Дано да има как да си намалям и кулдауна за уменията.
смена героя. Добре. Има сенчуари. Corpses. Ishkai. And a human. Добре, нещо ме удреше. Сега да мога да го ударя, не съм сигурен дали ми беше от другия World. Не е всъщност. Art thou afraid to face me? What in hell? Fine. I'll handle this. Добре, нека продължим. Аз като цяло мисля, че забравих за какво точно влязахме тук. Но нека да видим втората част от историята в хостела. Така, My dear Urshak, the battle for the Confederacy has been won, and we are now among the free races of the heretic kingdoms. Although there are many heroes among the Ishkai who fought for our independence, none could be dearer to my heart than you, my brother. They said you had headed for Tow, so I have asked Shakik to bring this message to you there. After all these years, the Ishkai are finally free. I still cannot quite believe it. Your sister, Jisha. Добре, но все пак искам да си припомня защо бяхме тук. Трябва да разгледаме за убийството, което се е случило в хостела. И два големи паяка. Експириенсът не се качва доста бързо. Може би след като запиша този клип ще проверя какъв е левел капа за самата игра. Добре. Продължаваме с историята с част 3. My dear Urshak, it was wonderful to hear from you the other day. You did not say who wrote the letter on your behalf, but the script was so big I have to think it was a human. It is good to know that you are comfortable in tow, and putting your skills with the bow to good use, working with the guilds. Perhaps you will be able to visit me soon. Your sister Jisha. Добре, не сме видяли това съобщение. Добре, тук не можеш като на Диабло да събаряте книжки от библиотеките. Добре, тук категорично ще ни трябва и другия герой. Имам ли умение? На той не му използвам много умението. Но може би трябваше, защото го натиснах. Добре, препоръчваме. Добре, не мога да премина там, може би нещо изпускам.
изпуснахме като за начало 4. Част 4, но... My dear Urshak, I have not heard from you for over a moon, and I fear the worst. You must send a word if you are safe. Come to the Confederacy, if you can. You will be welcome here, and we can protect you. Do not let your pride endanger your life. Your sister Jisha. Но... Вие... Има ли нещо, което може да се натисне тук? Аз поне не виждам. Или да... Не. Категорично не виждам. Мисля да разгледам другия край. Добре, ето не е и липсващата част. My dear Urshak, I have terrible news. One of the mercenaries you are working with in tow let slip that you were hiding out there, and our old master has caught wind of your hiding place. Since he cut out your tongue for your first attempt to escape, it makes you rather difficult to conceal. I am afraid the mute Ishkai is bound to be noticed. He has never forgiven you for that arrow you shot into his eye, rescuing me. And the red smoke Sura always settled their blood depths. You must beware, my brother. He is coming for you. Your sister Jish. Добре. Това обяснява защо в час 5 не сме чували нашия Уршак от една луна време. Добре. Съм сигурен, че изпускам нещо. Show thyself, coward! Но не съм сигурен какво. Аха. Точно. Но наистина концепцията за двата реалма в момента ми допада доста. Не е така еднообразно. И... Добре. Добре. Но с квеста не какво стана всъщност? Всъщност съм го бил изпълнил. Добре. Нека да видим какво взехме всъщност. Това е еквипнато. Нищо. Все още нямаме левел 3. %, Critical Lifesteal, 7% Attack Speed. Доста по-добре. Направо няма да му мисля, щом има... Щом всичко е в зелено, значи най-вероятно е по-добро.
момента нищо друго нямаме. Тоест... Да. И може да излизаме от тук. Надявам се за изпълнения квест да даде експириенс. Защото с левел 3 ще ни се отключат доста неща, доколкото забелязах до момента. Къде беше нашия мърчант? Weapons, armor, supplies, excellent prices. Know anything about the corpses in the hostel? This is the first I've heard of this. The other merchants had more to do with the hostel than I did, though. You came back? Wonderful. You know about a Sura mercenary in Thule? Don't know anything useful about that, I'm afraid, but I'll bet someone in town does. You came back? Wonderful. Добре, Always a pleasure. просто ме пренасочи. Добре, отново трябва да разпитаме мърчаните за информация. Surely, my friend, you tire of trawling the city streets in search of someone to buy your unwanted goods. Look no further. I will buy quality goods from you at prices that are more than... I want to know about the corpses in the old hostel. There are dead bodies in that place. Honestly, you'd think someone from the guild would have noticed. I suppose the building has been abandoned for a while now. Haven't seen anyone go inside since the siege started. Ah, what do you have for me? You know about a Sura mercenary in Thule? I remember seeing the Sura mercenary talking to Fayruz before he left. And Fayruz looked mighty pleased about it too. Please, if you speak to Fayruz, don't mention I said anything. I want Добре, nothing to do with the научихме Sura, нещо. now or ever. Ah, what do you have for me? Добре, мерси за информацията. Think of me when you have goods you do not need. Тук имаме книжка. Това е по-дълго, затова мисля да оставя да си го прочетете на пауза. Всъщност и аз ще го прочета в момента. Добре, ако не ви е стигнало времето, прочетете на пауза. Ако сте заинтересовани от бексторито за света. Добре. Все още ми седи също, че трябва да ги поразпитам. Ще продължим с следващия. След да бъде този тук отпред. You have the look of one who is no stranger to battle. I have all the tinctures and... I want to know about the corpses in the old hostel. Директно към въпроса. No idea what happened at the hostel. I used to deliver food there, back before the siege. But I haven't been inside since that Sura warrior went there. I don't think anyone has. Potions, herbs, cheapest in... You know about a Sura mercenary in Thule? He came through the gates, went to the hostel and left. That's all I know, really. Добре, ясно е, че този I was Сура just glad явно to see him е leave town, to be honest. виновника. Everything you need to soothe your wounds is right here. Be safe. Welcome, stranger. I want to know about the corpses in the old hostel. I can only tell you about the hostel itself, I'm afraid. Mercenaries from out of town would stay there when working for the Guild of Steel. I think Rabath had a deal with the owner at one point. He might know more. Back so soon. Good, good. You know about a Sura mercenary in Thule? I wasn't even in town when it happened. You'll have to ask elsewhere. Да, от този нищо няма Back да so науча. soon. Stay safe, traveler.
Best weapons in the outlands are right. I want to know about the corpses in the old hostel. I don't know anything about that. Ask Rabat. He dealt with the owner. No one beats me on prize, friend. You know about a Sura Добре, mercenary тук in научих Thule? май кой друг трябва да No, попитаме. I don't know anything така. about that. You seem a little too certain. I said I don't know anything. Now, if you aren't buying anything, be on your way. Нищо няма да купувам. No one beats me on price, friend. Come back when you need more armaments. Отново трябва да ги разпитвам. Back so soon. Good, Добре, good. продължаваме с разговорите. Всъщност, да. Предният мърчант беше Фейрус, но той явно крие нещо от нас. Did Fairuz deal with the Sura? I wouldn't put it past him, but I'm afraid I've no idea what happened that day. Back so soon. Good, Добре, good. ти си Stay безполезен. safe, traveler. Potions, herbs, cheapest. Did Fairuz deal with the Sura? No doubt about it. That Surah definitely gave something to Farouz before leaving town. But if he asks, you didn't hear that from me. Everything you need to soothe your wounds. Be safe. Останаха ни още двама. Bring your unwanted goods to me. Did Fairuz deal with the Sura? Other than seeing him talk to that one Surah mercenary that one time, I've no idea. Bring your unwanted goods to me. I'll Добре, give you a fair price. беше безполезен. Think of me when you have goods you do not need. You came back? Wonderful. Come back soon. My friend sells excellent weapons at great prices. You'll find him near the Guild of Steel. Добре, има още един мърчант, който не е попадал в полезрението ми до сега. These are dangerous times for one without sufficient protection. Come, sample my fine wares. I have the best prices on armor, I assure you. You know about a Sura mercenary in Thule? Can't tell you anything about the Sura, I'm afraid. I never get too close to them. When you've been a merchant for as long as I have, you learn when to keep your distance from their kind. Back again, I see. Did Fairuz deal with the Sura? I don't really know what Pharaoh gets up to, but he sure had a lot of silver on him that day the Sura was in town. You don't think? No, forget I asked. I don't want to know. Helms, mail, braces. Добре. May you prevail in all your battles, my friend. Сега, понеже знаем, че сме му дължали... понеже знаем, че Фейрус се дължал доста сребро на Сура, ще го притесним да ни каже повече No one информация. beats me on price, friend. Your deal with the Sura. Tell me what it was and I'll spare your life. Don't hurt me. I just arranged the messenger, I swear. Kench, the woman who ran the hostel, she asked me to get a message to the one-eyed Sura warrior. He paid me in silver for informing him, but I was only doing what Kench asked of me. You have my word. No one beats me on price, friend. Tell me what Kench wanted from the Sura. She sold him out. The Ishkai who was living there betrayed him to save her own neck. You wouldn't know to look at her, but Kench brokered contracts for mercenaries all around the heretic kingdoms. Before she came to Thol, she hired the one-eyed Sura, but the job went sour. Her employer was slain, and the Sura was never paid. If there's one thing you don't do in the mercenary business, it's welsh on a debt to a Sura warrior. I guess she saw handing over the Ishkai as a way to wipe out her debts. Best weapons in the outlands. Come back when you need more armaments.
Сега трябва да се върнем в хостела. Да приемем и да приемем другата форма, т.е. да преминем в другия район. Доколкото разбирам. Интересно, наистина играта не е толкова hack and slash. Например, този квест, където обикалят и научават част от историята, проучвате, разследвате случая. Но... Urshak, come out from whence thee hides. Thou hast misplaced thy trust in thy friend, Kench. She betrayed thee. Yet another letter. So, she didst not betray thee, and thou hast guarded her fallen remains since thy death. How touching. Come, spirit, thy vigil has ended. Join me. Thy soul is mine now. Thou shalt never overcome me. This Ishkai is an impressive sniper. Indeed, Интересно, вече more имаме impressive than thou, трети характер. If only you had no taunt, demon. Интересно. Нека да отидем към... A task for a keen eye. Още един хънтър. Т.е. може премахваме от партията. Ще имаме всички разкрити насам. И ще може да избираме кой да остане в партито от 4, с които може да разполагаме. Но качихме и левел, така че да разгледаме. О! Добре, повечето неща не може да ги носим и явно трябва да ги продадем за сега. Понеже нямаме и такъв герой, който да се възползва от тях. Но... нека да ги сравним. Ще кача Attacking Rating, но ще изгубим и Critical Lifesteal и Attack Speed. Всъщност мисля, че може да се остана и с текущото за момента. Разбира се, къде да ги сложи тези бутуши, глупаво от моя страна. Но пръстена може да го сложи. Да му дадем един обикновен лък. И какво ще може да му изберем? Мисля, че нямаме почти нищо. Малко ми идва сложно да разглеждам за всичките характери, което ще ни забави малко с напредването в играта. Skill points. Най-добре, ще си развиваме това умение. Нека да видим и за другите.
достигат skill points. И все още са ни заключени другите умения. Всъщност, може да качим нещо от другите. Които, да, изискват по една точка. Това го видяхме предния път. Това ми хареса. Move faster. Но не разбирам, тези пасивни ли са? Няма как да са пасивни, понеже имат мана кост. Нашия демон. Следващото умение е... Или може би ще му запазя за сега точката. О, имаме и таланти. Всяко едно ли мога да си взема? Ще отнеме време да разгледаме всичките. Against Beasts. Те предполагам... Не. По никакъв начин не са едни и същи. Тоест различни са за различния клас. Добре. Добре, може би в момента ще взема паник. Тук ще вземем Critical Chance. Това увеличава демиджа срещу различните типове енимета. Resistance. Може би ще заложа на това. Това ще дадем пресайжане. Само секунда да се върна тук, защото мисля... Добре, не е сдавал клик. Боже. Добре, бил съм глупав през цялото време. Било е с драк н дроп. Сега разполагам с всичките си 3 умения. Този ще има 2. Тук движим се по-бързо, призоваваме и стрелата. Това си и с едно. Да минем да качим сега и точките, които ще бъде доста по-бързо. Издръжлив ли да бъде или всъщност супер мощен? Може би ще дам всичките в момента за това. Play.
Но основният ни герой, поне за момента, ще му ги качвам смесено. При това мисля да заложа... На какво всъщност да заложим? Всъщност тук ще пробвам да му кача малко стрент. Добре. Малко странно, но да видим какво ще ни се получи. Само да видим тук. Добре. Това е летъра, който последно намерихме, т.е. ни даде малкия гоблин. Dear Jisha, I have written many letters to you on behalf of your brother, and it's almost as if you were my sister too. Urshak and I have become very close these past few months, and when I learned that the same Sura warrior pursued us both, it was a perfect opportunity to confront him, to free us both from the shadow of our past. I have summoned the one-eyed Sura to Tove, feigning treachery, and we plan to ambush him here in my hostel. If we are victorious, we leave for a confederacy at daybreak to start a new life together. I'm looking forward to meet you. Your friend, Kench. Окей. И мисля, че приключихме. Find. Добре, може би продължаваме по основния квест. Това не с... Get a message to house. Добре, нека да видим за какво става въпрос. Може би ако разгледаме всичките тези Добре, от тук се появихме. От това е бил Shadow Trader, затова не съм го виждал. Сега загрях. Добре, виждам, че може да продължим по основния квест. Но мисля да спря до тук втория клип. Нямаше много битки. Изпълнихме няколко сайд квеста, така че ще продължим по основната история в следващото видео. Ако сте харесали клипа и играта, може да се сабскрайбнете за канала и много скоро ще кача и трета част на играта.